Киселото мляко се смесва с овесените ядки, яйцето, маслото, горчицата, натрошеното сирене, накълцания магданоз, солта, бакпулвера и брашното. Разбърква се добре, така че да се получи тесто, което не трябва да лепне по пръстите. Разточва се върху на брашнен плод и с ринг или чаша се изрязват кръгчета. Подреждат се в тави с незалепващо покритие и се пекат около 15 минути в загрята на 190 градуса фурна. Бисквитите се охлаждат и се поднасят.